Слънца. Айде, Джи, това са специалната доматина. Ешао! Come on! Йо, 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 яко има своите цикути. Не разчитайте приятелите, някой ден да ме победите. Има своите предпиночи, някой има своите предсикути. Не разчитайте приятелите, някой ден да ме. Една хубава чина са зашли и тая песен звучи специално за певицата. Ще кажа от певицата. Продава се. Добре, че карам същата, да нямам проблеми. 200 хиляди. Внимавай, внимавай. Винко подарява, че класна нашли. Аз ще подарявам цял веса на Тасо. Всичко е наред. Защото утре ще нами ще върхне на некъде и ще каже мамка ти е куку. Слозка ще ми я подари, ако стана личен шофьор. За ваше драго, Франция специално! Айде, Франция! Не знаете какво изпускате тука, тука! Значито ви, понеже аз много национален човек и искам да поздравя всеки, който е донел на моята трапеза, смисъл, на нашата трапеза, тук не сме големи приятели, искам да благодаря на чемпиона номер едно. Той е наш приятел, да бъде жив и здрав. На Чедъра, това е непредизвестни Чедъра от Злодуй. Да ги объркам малко, ги объркам. Всички приятели, Краси, Кирчукев, Мало, Малокер, Песко, който се занимава с нас. Лодки, той има три кора и ги дава, познаем. Жоро има три зелостанции и 16 тира. Чичо Влашко е оператор на телевизия Sky News и затова и всички приятели, моят приятел от Местра държи половин по моя брат и другите другари да бъдат живи и здрави. Емката е манекена на Кавари, а битката е на Ропас, той е номер едно. Да бъдат живи и здрави всички и всички приятели на Места. Добре дошли, чест и удоволствие. Наистина, бъдете здрави, благословени и до година ме искам от 10 часа. Надя, бонжорно! Кажа
Ашли, доктор по музика, музикална академия, Ана Мерцедес, предпоследен отдел. Валери Манов, уникален музикант, завършил Пловдивска академия и кара не знам каква кола, но за нищо не става. Цинцо, студио музикално, музикант номер 1 в България, може би. Уникален, много пият, ама е гусур. Аз рекламно лице на презервативи, на вас няма да ви стан, че са ви големи.